Ето хора, днес за първи път ще пробваме амус. Първи път ще пробваме амус. Ние сме пробвали всички останали, нали? Да, на амус, но сега тези. Но сега тези на купчетата, роби купчета там какви са, не ги пробвахме. Така че сега ще ги пробваме. Ето ги. И сега ще ги пробваме. Ела. И сега и двете, както казах, ще ги пробваме. Ето пак ви ги показвам, амус. Ще ги отворим. Ето ги. Направихме пауза, защото сестра ми искаше да даде на една бабичка стара пари да си купи нещо, ама тя каза, че има. Дръж, хайде сега. Ние сме с еднакви комплектчета, само че моята кафява, нейната е бежево. Да. Айде, показвай най-хубавото как го отварям. Но яко ги отвори. Да бе, нищо не отвори. Да. Иначе, ето Да. тук. Айде. Амус. Чакай да покажем как изглеждат. Бе, дай да го помазиш. Чакай да покажем всички цветове. Добре. Има, дай, Ян, то ще ги пише цветовете. Айде сега ще ги покажем. Какво толкова? Само да ги изкарам. Има жълто, зелено, червено или лаво. Или Къде е ли лаво малко? синьо. Не, това са. И може да си строиме крокодили. Виж, Яни. Отзад пише. Хора, ето ги цветовете. Аз ще пробвам червеното. Аз ще пробвам жълтото. Тя вече го пробва. Да, бих казах. Пак го захвана. Вкус е? Значи, жълтия е лимон, а червения е ягода. Много вкусно. Аз го затворих пак, за да не се разпилеят. Ето, вижте. Чуйте. Мамо, Има дръж. такова. Амус. Искаш ли? Пробва. Много са вкусни. Колко даваш? 10. Я, аз. Сладки са и ще го накарам утре да ходим да си вземем 5-6 кила. Може ли малко да пробвам? Ти даде ли ми? Ти не ми изкуси. Ягодата не е лао. Ма лимонът е лао. Имаме и до зона. 9,5-10. Не, устата ти просто изсъхва даже. Колко? 7? Не, 9. Аз даже 8. Да, 8. Затова дадохме 4 и нещо. Ето. Това нещо дадохме 4 нещо. Да, казах. Амус. Като цяло, това беше от нас. И да. Абонирайте за канала ми Изкарва търкаш свети. и Без да има пръснете замърсяване, лайки без към да има банката. електрони. Сега ще пробваме и зеленото за сега. Тия са за такива неща, примерно. Тия са много хубави. Аз за чистота ти Това говоря, 10 че от може 10. да чистим, да няма никъде капка мъжотия. Мазнина. Много лесно. 10-10. Остава ни синьото.